Бъди буден. Ние вече живеем в предсказаното от Господа голямо бедствие. Земята навлиза в режим на обратно броене. На всеки 5 секунди изчезва едно обработваемо поле, пожари и изсичане. Земята не може да диша. Водата е масово замърсена. Отровна вода има навсякъде. Ледниците се топят със страшна скорост. Градове са застрашени. Екосистемата се разпада. Екстремните климатични явления зачестяват. Времето е извън контрол. Екстремните климатични явления зачестяват. Времето е извън контрол. Това не е филм, а реалност. Посрещането на Господ Исус е единственият изход. Напиши амин, за да го посрещнеш. Сподели това послание. Помогни на любимите си хора да избегнат бъдещата разруха.